Здравейте и добре дошли на сайта на Troll Vision Studio. Днес ще ви покажа схематично как да поставите нова мивка в вашата баня. Така, да предположим, че банята изглежда ето така. Тук имаме моноблок, тук душ с душ-слушалка съответно и ето тук е мивката, която желаете да поставите. Аз за по-лесно, по-разбираемо показване ще прерисувам ето тази част, когато обяснявам. Преди да започнете, трябва да се уверите, разбира се, че имате нужните материали и инструменти. Все пак да изброим. Това са мивка, разбира се, перфоратор с свердло, комплект за мивка за закрепване, чук, гаечен ключ, център, нивел, рулетка, молив, силикон, пистолет за силикон за по-лесно боравене и гел или веро, и такива кутийки имаше, които ще използваме, за да не залепва силикона по нас. И така, да започваме. Първо, мивката, разбира се, ваша, вие решавате къде да стои, но е хубаво да знаете, че по стандарт се поставят на 82 см горен ръб от готов под. Ето тук аз ще прерисувам тази част. Така. Ето тук ще направим мивката. Така, тук са батерийката. Това, за което говоря, е ето този горен ръб. Значи взимаме рулетката и измерваме 82 см. Ето тук ще ги запишем. 82 см и драстваме една чертичка. Ето така ще подчертаем 82 см. След което взимаме нивела. Аз ето тук ще прерисувам. Това е пода. И тази чертичка, която е тук, вземем нивела, за да е всичко, разбира се, нивелирано. Нивела представлява нещо такова и ето тук е балончето, което показва самата нивелация. И драстваме, удължаваме, т.е. тази чертичка, колкото е дължината на мивката, и това ще ни е ориентират за по-нататък. След което преминаваме към пробиване. Значи правим още една схемичка така. За пробиването трябва да спазим някои елементарни изисквания. След като знаем горния ръб на мивката, е нужно да разберем къде ще се позиционират отворите, които ще пробием за закрепването. Затова ни е нужна задната част на мивката, която ето тук ще прерисувам. Задната част на мивката представлява обикновено горе-долу нещо ето така. Визуално тук е самата мивка. Тук е сифонът, ето тук да кажем батерийката, където е. Задната част ни интересуват ето тук. На мивките има едни отвори. При някои мивките са ето тук, но зависи от модела. Ще приемем, че при нашия модел отворите са тук и тук. Ни интересува ни горен ръб на мивка, разстоянието от горен ръб на мивка до център на отвор. Т.е. ето това разстояние тук. Това разстояние да предположим, че е 5 см. Т.е. връщаме се и измерваме 5 см отгоре и слагаме едно плюсче. Плюсче, кръстче, хиксче, каквото иска може да си отбележи. След това другото, което ни интересува, е център на отворите. Т.е. отново разстоянието измерваме. Център, минаваме и взимаме ето този център.
Да предположим, че този център е 35 см и измерваме отново 35 см и поставяме другото плюсче. След което измерваме това разстояние, но то би трябвало да е аналогично равно на това, ако правилно сме измерили, което е 5. За всеки случай измерваме от тук 5. Можем допълнително, ако решите, да поставите отново нивела за още по-добра нивелация. Тези отвори трябва да са на еднакво разстояние. И така преминаваме към пробиването. Пробиването, значи, взимате си перфоратора. Преди това, разбира се, удряте един център, понеже трябва да се олющи леко плочката, иначе може да се спука, да избяга и евентуално да се спука, разбира се, плочката, ако не сте много опитни. Затова удряте си по един център в двата отвора и започвате да пробивате, като пробивате първоначално с малък чук на самия перфоратор. Има ето такъв знак, който примерно ще речем малък чук, съответно има и абсолютно същия знак, но по-големен, който ще рече голям чук. Това е за силата на вибрациите. Започваме с малък чук, пробиваме плочката, след като пробием плочката, превключваме на голям чук, за да пробием по-лесно и самата стена. Предварително е хубаво да се внимава, когато наместваме мивката, още тук в тази фаза, да не попадаме на фуги. Ако видим, че попадаме точно на фуга, е по-добре да преместим леко мивката. Едва ли е фатално тук за вашата баня, дали ще е с 1 см вляво или тясно, за да не се получи уронване на фугата, спукване на плочката и така нататък. След като сме пробили отворите, поставяме от комплекта за мивка дюбела с винта и втулката, които трябва да задържат самата мивка. Комплектът за мивки го има във всеки един ВК магазин, може би сте виждали, представлява нещо такова. Тук е описано с картинка за какво е, самите части са нарисувани. Вътре, ако мога така да си позволя да рисувам, има два дюбела, които схематично ето така ще отбележа. Така, те са два броя, както казах, има и два винта, които представляват нещо такова. Това е резбата, която е тип шпилка за гайката, тук е за гайчен ключ и съответно отпреде има винтова част, която влиза в самия дюбел и от комплекта също разполагаме с едни втулки пластмасови, която цел е да влязат ето тук и да предпазят фаянса от метала. При натягането трябва да имате и гайки, все пак да нарисуваме, всеки знае какво е гайка, и също може би евентуално шайбички. Така, след като сложим дюбелите, ако евентуално нещо стърчи дюбела, не е влязал целия, първо предварително почистваме, но евентуално ако все пак не влезе целия, го рязваме с макетно ножче, поставяме винтовите, което съответно ще рече, че тези винтове ще стърчат ето така. И вече идва най-трудната част, поставянето на самата мивка. Мивката трябва просто да влезе ето в тези щивчета, с тези си отвори, като същевременно трябва някакси с една ръка, тук е проблем ако сте сам, с една ръка да задържите, защото с другата ще ви е нужно да вметнете тези втулки точно вътре в отворите. Ако странично го погледнем, ще се получи нещо от този род. Ако тук е стената, тук е крачето на мивката и така евентуално тялото, тук се вижда винтът и тези втулки трябва да влязат между винта и порцелана. Това ще нарисувам с друг цвят. Ето така. Трябва да влязат, за, както казах, да предпазят от напукване и евентуално степване на самата мивка, което е нежелателно.
След като поставим мивката, слагаме шайбичките, завиваме гайките и мивката вече трябва да седи абсолютно сама, плътна до стената и остава последно да преминем към силиконирането. Ето тук ще използвам тази схемичка, значи поставяме силикон, ето тук един слой, санитарен задължително трябва да е силикона за вашата баня. Използвайте пистолет по възможност, аз ще се опитам да пририсувам по план над пистолета, тялото, тук е зареждата част, после како така мога да го нарека. Нещо такова представлява пистолетът за силикон. Слагате един слой, тук няма точни пропорции, малко както готвенето е сол на вкус, така и тук силикон на око. Ще ви се получи най-вероятно ето такава форма, нещо като червиче, но на нас ни трябва изцяло гладка форма, плътно прилепнал, за да не пропуска вода и да предпазва от мухъл и влага и така нататък. Това го постигаме, значи аз ще ви покажа един метод с пръст. Става въпрос за обикновено пръстче, вашето пръстче, показалец в случая. Затова тук ви препоръчах да имате гел Веро. Продаваха на времето едни такива кутийки, с Т започваше, не се сещам как се казваше точно, но вие си знаете. Тук си правите един отвор, слагате малко водичка и с обикновено пръстче потапяте в водичката и минавате по силикона, като отнемате, гледате да спазвате един и същ ъгъл. Това е стар метод, сега в магазините може да намерите някои материали, които са така едни триъгълнища за помощ. Аз ви показвам как на времето майсторите ме учиха мене. Отнемате, забърсвате пръста в някакъв парцал, отново се потапя пръстчето и продължавате, защото едва ли ще го направите от първия път. И се стараете да получите, ако предприемем, че тук е стената и тук е ръбът на мивката, вас ви интересува ето такова ъгълче, триъгълниче, да се получи равно гладко, разбира се, ето по цялата ширина на мивката, ако предположим, че ето тук е самата мивка, а тук е стената. След това сте готови и може да ползвате вашата мивка, разбира се, след като я пригодите с батерия за мивка или смесител и съответно тук отдолу кранчета, две меки връзки и сифонче с гофра, което за отводнение ще поставяме в отвора. Това е за сега. Довиждане от мен.